Пенсионерката Христинка Савова е осъдена от Топлофикация Русе за няколко неплатени фактури в периода 2012-2014 година. От тогава насам 68-годишната жена започнала да погасява сметките си заедно с законно начислената лихва. Битова гореща вода не използвала, защото имала алтернатива. Пускала парното отопление само когато идвали децата и на гости. Имам 171 единица. Сега за тази година, януари-февруари? Тая година, да. И край. Спирам го, защото не мога на топло аз. Именно за тези два месеца Христинка получила фактури за по 88 лева и 70 стотинки. Доскоро жената не можела да си обясни защо сумите са толкова високи. Бях получила едно писмо, пише, че съм редовен клиент. А пък аз не съм редовен клиент. А като за изряден платец, според квадратурата на апартамента, Христинка трябва да плаща по 88 лева и 70 стотинки месечно. Така обаче жената изпада в ситуацията да е осъдена от Топлофикация, но и едновременно с това да е сред така наречените изрядни клиенти, а в същото време да трябва да плати много повече от изразходваното. Русенката е наясно, че дори да не използва парно и топла вода, трябва да плаща таксите за отдадената топлоенергия от сградната инсталация, както и за парното по тръбите в банята. Аз каква вина имам, че тръби минават там в банята? Не знам тия какви игри и какво правят. В писмен отговор от Топлофикацията в Русе обясниха, че реалните суми за месеците януари и февруари на Христинка Савова били много по-големи. Според тях обаче жената отговаряла на всички условия за програмата изряден клиент и начислили по-малко от изразходваното, т.е. по 88 лева и 70 стотинки. От дружеството обясниха още, че нямат информация за други подобни случаи.